Чакай да намеря нещо хубаво. Коч. И днеска ще влизаме в бункер. Имаме нещо за самозащита. Точно така. Hello, niggas. Окей. Не. Имам чувството, че някой ме гледа. Имам чувството, че някой ме гледа когато... Окей. Ма пичта може да има. Откъде знаеш, че няма? Като кажеш. Ай, бат, имаме още 40 секунди. Пич, това ли са били касите? Това то магазин е бил малък. Не е бил на малък. О, да, значи. Да, тук е било за ядене. Какво? Да. Айде. Пати има още малко, чакай да го свършим напълно. Колко време е малко? Много малко. Хайде, чакай. Чакай. И това беше за днес. Ако искате още такива видеа, се абонирайте.